Здравейте хора, днес е ден 5 от нашата екскурзийка, практика, предпоследен ден. Мен ми е малко да подържа, че ще ходим. Колкото и да мрънкаме, ни хареса симпатично. На заден фон може да видите къде бяхме, защитена местност. Да, беше защитена, мисля. И днес не знам какво ще гледаме. Водят ни някъде, тук горичката виждате, колегите отпред, колегите отзад, Денито нещо е охапа. Ама спирате трафика. Потока спирате на хора. Чуваме. И през остатъка от деня ще видим какво ще снимам, защото днес май няма да ходим на плаж. Духа вятъра не е толкова топ времето като предните дни. И ако има нещо по-интересно после някакви растения и зми, ще ви покажа. И така. Сега ви оставям малко естетик кадри, които снимам. В зданието сме от Fort Knight Explorer. Покажа си двете кирки. Аз имам... Абя. И търсим тук на река Роптаун. Коя е река Марина Бехиндила? На Маринката? Чакай. Дай пак, дай пак. Така. Мачин. Вървял Балкана не иде кумчо вълчо. О, Боже, Господи! Мама, моля ви това! Малко закъснение, нямаме истически проблем. Малко ми вика, какво стана, взяли подаръка, където го измислих? И аз казах, мокни! Викам, мокни! Повярва ли? Това е от нас. За да не пани капачето. Да. Корани. Жена е персонализирана. Да. Не, така са много сладки. Нали? Настоянче да... Я чакай да покажем. Да. Предвиждаш са. Аз сега не мога да изпия този джин. Какво пише? Трябва да го пия хората от ма. Оли! Оли! Той е с моя снимка! Добре, идвам. Приключва ни нашата практика днес в горичката и сега съм чувствал малко застрашен, се чувствам хора. Отивам на плаж само с биология и химия. Ето ги, те до сега не са се показали в моят влог, мисля, че. Освен вече като алкохолици, ама вижте, тя ма купила. Сега прави на интересна и тя снима. И сега отиваме на плаща последно за тази седмица. И съм купил бирички, най-важното и цигарки. И отиваме са почием. И така. И после ще хапваме. Заедно ли ще хапваме последно? Ами нужда. И ще хапваме заедно и ще пием заедно. И като цяло сме само заедно. Като за последно. Като за последно. След плажа днес, драги приятели, който много съкратихме, защото дойдеха някакви гадни облаци, тъпи. И спре много съкратихме плажа. Отиваме сега да хапнем за последно на ресторанче. Колежките вече са там и ни чакат и може да са пияни вече. Защото състоянието малко се успахме. И Симона ме пресеща и вика, вие няма ли да идвате? Викам, Симонките ще дойде, просто преди една минута съм станал. И така, като цяло отиваме да ядем. Аутфита е важен. Чулата са само за фон. И сега отиваме да купим цигарки и отиваме да ядем. И така. Мазно. Хора, прибрахме се от супер отдавна. Да! Блес! Ето, Денито пристига за късни разговори в нашата землянка. Аз забравих да влогвам на хората. Да, Дени, тук има едно кило пясък на ламината. Много прибрахме се от ресторанта и беше много готино, седяхме и си говорихме. Деви, колко часа хора? 4 без 20 и сега ще разправим на Денито някакви работи и май ще лягаме, ама забравя да ви влогвам просто. Здравейте хора, днес е ден 6, следен от нашата слушана ограда. Ден 6 от нашата практика. Подготвяме се да ни изпитват. Аз съм спал 5 минути. Аутфитът е леко прохладен. Аз съм спал 5 минути и чета буби, докато хапвам и записвам това.
И колегите, да, продуктово не правим, да, не това беше достатъчно. Стига да е. На 0,5 няма да стане. Добре. И чакаме да ни изпитат и ние ще минем състоянието към последните, защото ние сме спали 5 минути. Но да, покажи другите колежки там. Герата е много. Вие ще казвате ли здрасти? После ще видим как минава изпитването и така. Хора, практиката ни току-що приключи. Отиваме към колата. Аз минах с 5, колегата Стоянчо също мина с 5, Маренка също мина с 5. Да, тук са правилно интересна, минала с 6 часа. Ай, какво? Това е... И сега... Не искам да си тръгвам. Да, ние не ни харесваше много, но не искаме да си ходим. И като цяло, да, сега Стоянчо донарежда колата. Те търсят. И като цяло да. И като цяло беше много готино. Дойдохме, видяхме, победихме. Със Стоянчо бяхме в... аз забравя да снимам на хората стаята. Не, бак. И Марянка полека. Затваряй вратата, не ми се обяснявай. Хората не смея, аз съм махнала. Качвай се в колата. Искам да говоря на Бога. Няма какво да говориш на хората. Качвай се в колата. И така хора, и ще се видим някъде или по пътя, или в Пловдив. Чак ни състоянче му е много молочно, те да знам. Ако се чувства, KFC, Burger King, майко мила, Зара! Парите от мама, мамо, включване са после от Пловдив. Дойдохме на Старозагорска земя с колегата, той се взе сладолетче и за 8 евро си взема 8 ключодържателя за колата. Стойки, мойки, заправки. Оставихме двете принцеси мрънкащи. Саша ни е малко по-спокойно на главата. И си тръгваме от Сатаза. Аз видях вече, че има познати в чужд град. То не е чужд, той е от моите градове, ама това е друг въпрос. И сега се запътваме към столицата на България, към най-хубавия град. Пловдив. И май ще ядем KFC някъде. Защото аз нищо не съм ял, умирам от глад. Значи със сигурно ще ядем от KFC. И така като цяло и сега отиваме към колата. Айде. Хора, хапваме в KFC, не знам дали ме чувате. Състояние, че се прибрахме в Пловдив. Стояхме на KFC на моста на датата. Да му е по-лесно да ме прибере. Взех си кофа за двама с крилца. 2 броя картофи, 2 сосчета и една количка. И настоянно, че му обърха поръчката. Дадаха на друг човек, но няма проблем. Това директно съм играл на поръчката, да? Да, взели всичко. Да, Но така, ми надявай се. Няма, сил си. Защото аз си взех кофа микс, който трябва да знае лютата кофа. Да. Май лютата, не знам. Да, лютата, те са 2 стрипса и 2 крилца май. Той знаеш какво си беше взел, май? И състояние, че сега ще хапваме и после се прибирам. Така. Хора, прибрах се вече в Пловдив. Вкъщи съм отново. Видя време да направя шапката на това видео и да закрием цялото преживяване, което беше практика по зоология Ахтопол. 2026 беше супер, беше много приятно. Колкото работа свършихме, толкова време си почувахме. Мрънкахме, но бихме останали още. Като цяло накрая искахме да останем още. И сега, след като изгледахте това видео, надявам се да сте изпитали емоцията, която ние изпитахме и да сте се забавлявали, поне на това, което съм снимал. Не можах да снимам всичко, но пак съм снимал доста. И да, надявам се да ви е харесало.